Здравейте, съзнателни! Днес ще поговорим за една изключително полезна тема, а именно за хейта. Независимо дали става въпрос за социалните мрежи, за дали може да е примерно зад гърба ни, дали е в лицето ни, дали се намираме в някаква среда, дали е от познати, непознати приятели и така нататък. М, Първо, нали, ще говорим за това как можем всъщност ние да спечелим от него и как можем да загубим много. Независимо, че хейта идва от някой друг, ние всъщност можем да загубим много от него, но можем и да спечелим. Нека първо поговорим защо има хейт, как всъщност идва, как се създава и какво го предизвиква. Хората обикновено, които хейтят, те са това са хора, които не са удовлетворени от себе си, които не работят върху себе си, върху страховете си, върху травмите си. И по принцип някои хора много силно могат да активират синдрома на огледалото, така му казвам. Тоест, когато видиме човек, той може да провокира в нас: този е щастлив, аз защо не съм? Този е добре, аз защо не съм? Тоест, ние виждаме този човек къде е и автоматично си казваме: той е добър, аз не съм, той е щастлив, аз не съм. И това започва да ни дразни. И вместо, примерно, ние да се обърнем към себе си и да разберем защо не съм щастлив, защо не съм добър, как мога да променя това, което не ми харесва, вместо да се обърнем към себе си, по-лесно е просто да отидем и да нахейтим някой друг, защото ни дразни. Това идва от несъзнателно поведение към самите себе си, което се проектира върху другите. Това е огромната причина. Реално с две думи, супер лесно просто казано, от това се предизвиква. Огромна част от хейтерите са хора, които никога няма да ви го кажат в лице, по-скоро ще се скрият. Това са хора, които имат много комплекси, много его. Комплексите идват от неувереност, от страхове, от чувство за малоценност. И голяма част от хейтерите имат изобилие от тези неща и те никога няма да ви кажат в лице. Те са неуверени. И точно заради това много голяма част от профилите, които всъщност хейтят в интернет, това са фалшиви профили, нямат снимка, фалшиво име имат, защото те никога няма да ви съберат смелостта да ви го кажат. Това са неуверени хора. И когато вие, примерно, имате смелостта да се заявите, да се изкажете, да бъдете себе си смело, това ги дразни, защото те просто виждат, те се оглеждат, че те просто нямат смелост за това. От друга страна пък, хейтът може да е много добра обратна връзка и гледна точка. Тоест, ако ние сме развили така по-висока емоционална а, интелигентност и връзка със себе си, когато получим хейт, ако не му даваме емоционална връзка, той може да ни даде много обратна връзка, къде наистина имаме да работим, къде, примерно, можем по-добре да се изразяваме, можем, примерно, да си снишим егото, за да е по-лесно да достигнем до хората. Може да ни даде много обратна връзка. И тук, примерно, това можем да спечелим много, защото това е безплатна градивна критика, на която обаче ни трябва много хубаво да пресеем и да вземем само обратната връзка, но не и емоционалното захранване, което идва от това, примерно, да се съмняваш в собствената си стойност или в това, което правиш, или в това, което си, което е още по-лошо да се съмняваш в това, което си. А всъщност как можем да загубим? Всъщност хейтерите, те се хранят емоционално. Те имат нужда от това, защото когато нахейтят някой и той примерно им отговори, когато отговорим на коментара, ние се закачаме емоционално. Т.е. ние му даваме емоционална храна и той си казва: закачи се, той е слаб, той е неуверен, той има нужда да се доказва, има нужда да се обяснява. И той се хваща за тая ваша емоция, за храната и казва: сега ще го нахейти още по-здраво. Вие още повече се хващате и той започва да дърпа от вашата енергия и той усеща вашия страх, вашата неувереност. И хейтерите, те се хранят с страх и с неувереност. Заради това, ако отговорим, ние им даваме храна. Ако не отговорим, тогава всъщност ние развиваме своята увереност, своята сила, своята вяра в себе си, да можем да си позволим да сме себе си, дори в нечия глава ние да сме лош човек, лош сценарий, лоша история и той да не ни харесва. Ние това го развиваме. А ако изтриеме коментара, пък всъщност така подклаждаме своята неувереност и своите комплекси и всъщност ние му даваме храна пак по един тих начин, защото когато ние изтриеме коментара, това е неувереност. Ние си мислим: сега хората ще го видят, те ще си помислят, че това, което е написал той, е вярно.
хората ще си минат гледна точка за мен. Всъщност това подклажда нашата неувереност. Затова най-високата степен, която може да развием, е просто виждаме коментара, взимаме си градивната критика, ако изобщо има такава, взимаме си обратната връзка, но не даваме емоционална храна. И просто го оставаме. Не отговаряме, не го трием, но го оставаме. Защото когато го оставим, ние така развиваме все повече своята увереност, своята вяра в себе си, своята себестойност. Защото можем да си позволим да сме себе си и да се изразим, дори когато някой не ни харесва, дори когато някой не е съгласен, дори когато някой се проектира слабостите и несигурностите в нас. И когато ние знаем, когато един човек защо хейти, какво го предизвиква, ние всъщност няма как да сме злобни срещу този човек. Това не означава, че няма да имаме силни граници, да си ги сложим и да кажем: до тук ти няма да влизаш в моето пространство, ти няма да говориш с мен. Напротив, това също е сила, това е огромна сила. Но да му дадеш емоционално да се храни с теб е слабост. И заради това, когато знаем откъде идва, ние не се хващаме на варицата. И всъщност ние така печелиме от хейта. Да. И всъщност има много хора, които, примерно, имат много какво да кажат, имат много какво да дадат, много да се изразят, усещат, че трябва да стигнат до много хора. Имат просто... Това е мисията им в живота. Обаче този страх от хейта ги спира. Защото какво ще си помислят хората, какво ще кажат, как така ще ме хейтят. Всъщност аз преди имах... също имах така направо панически страх. В смисъл, някой, примерно, ако ми напише коментар, и аз се затварям, трия коментара, даже си трия публикацията, защото някой не е харесал или защото просто той си проектирал страховите върху себе си. Но тогава не разбирах откъде идва това нещо, не разбирах защо хората действат така и го проектират. И винаги си мислех, че проблема е в мене, винаги се чудех защо го правя. А всъщност хората, които са много силни, които имат много силна воля в себе си и много а, смело отстояват себе си и се изразяват, те всъщност са много силни огледала и много здраво действат като огледала на хората. Тоест, те могат да оглеждат в себе си, примерно да се припознават в нас, но ако са в другата крайност, те могат да си казват: вижте, тая сега тук на това ми се прави. Тая пък как ме дразни. Това аз не съм съгласен с това нещо. И нали, това е вече техния избор и техния осъзнато. Дали те ще изберат да хранат нещо, което не харесват, или просто ще го потънат и ще се дадат енергията за нещо, което харесват. Това е техния избор. Но как ние ще реагираме на коментара, е нашия избор. И така, ако отговорим, го храним емоционално. Ние губим. Влизаме в някаква война, която не е наша. И се сгачим емоционално, той започва да се храни с нас, с нашите страхове, с нашата несигурност. Заради това, че ако ние имаме нужда да убеждаваме някой, ако ние имаме нужда да се доказваме, ако имаме нужда някой да ни харесва, това означава, че ние не сме сигурни в собствената си стойност. А ако изтриеме коментар, означава, че ние сме неуверени, че мислим какво ще кажат хората, че хората ще се водят по един коментар, а не по това, което сме ние. Това е всъщност подклажда нашата слабост и нашата неувереност. Когато видите, че някой си трие коментарите, значи той е неуверен. Но когато оставим коментара, вземаме си градивната критика и оставим коментара да е видим, тогава ние не му даваме власт над нас. Ние не му даваме емоция и все повече увеличаваме своята сила и своята увереност в това, че ние не зависим от нечий коментар, от нечии проектирани страхове, от нечия гледна точка. Колкото хора има на света, толкова гледни точки има. Някои се припокриват, някои не се припокриват. Трябва ли не да си загубим вярата в собствената стойност, защото някой друг си проектира страховете или просто не мислим по различен начин? Окей, значи този човек не е за нашата среда и толкова. И същото въжи и за социалните мрежи, същото въжи и за живота. Ако, примерно, някой ни критикува, не е съгласен с нас, подхвърли някакви токсични мисли, тук ние имаме много здраво дали да се хванем, да му дадем емоционална храна на това нещо, или просто, примерно, не знам дали ви се е случило да сте в някаква среда, когато някой, примерно, действате му като огледало и той много здраво го проектира. Примерно, на мен се е случвало да се запозная с мъж и, примерно, да работим по някакъв проект. Дигаме, примерно, някакви тежки кашони, кутии. И той е много впечатлен. Леле, толкова си, примерно, слаба, финна, пък имаш такава сила, нали. Може да дигаш тежко, може да вървиш много километри на ден, толкова си лъчезарна. Изключително приятно ми е с теб. И в момента, в който разбере, че съм веган, всичките му предразсъдъци излизат на преден план, всичките страхове, всичките съмнения. Тя е толкова добър човек, а аз не съм. Щом тя е толкова добра, значи аз съм лош.
щом тя може да се грижи за животните и за планетата и да го преодолее, аз не мога, значи аз съм лош. Той се оглежда къде съм аз и къде не е той. В момента, в който разбира, че съм веган, той спира да ми говори. Той иска, но не знае как. Опитва се, но не може. И, примерно, първите дни опитва се да подхвърля някакви, примерно, пак ли ги ядеш тези неща. В смисъл да омалважава избора, заради това да се почувства по-добре. Но аз не поддавам. Аз не му давам емоция за храна. Той няма за какво да се захрани и тотално спира да говори с мен. И той е изправен пред избора дали да спре да говори или просто да се вдигне малко, да си повиши вибрациите и да разбере, че това къде е той и това къде съм аз, това са две различни сфери, две различни гледни точки и никой не е длъжен да става като другия. Ако иска, ако не иска. Но аз в моята среда избирам да няма хора, които подхвърлят токсични думи, които си проектират своята несигурност и своите страхове. Ако са готови да работят със себе си, са добре дошли. Но хора, които си проектират страховете, нямат място в нашата среда. И това за хейт е много изключително полезно, защото като знаем откъде идва, като знаем какво го проектира, как хората са несигурни, страхливи, голяма част от хората, които са сигурни страхливи и травмите им и комплексите им излизат на преден план, те се затварят в себе си и се потискат. Но хора, които примерно в детството си са били в много токсична среда, в критика, на които им е било позволено да са примерно словесни насилници, примерно да се подиграват в училище, да насилват по определен начин в училище. На тези хора, когато това им е било позволено, те когато пораснат тези хора, те продължават да го правят просто по по-различен начин. Пак продължават да са словесни насилници, да са токсични, защото ми е било позволено в детството. Защото когато не са имали са нужда от любов, не са били разбрани, не са я получили, те отиват в училище и започват да си го скарват словесно на децата. Да се подиграват. Един вид егото им се обажда, което идва от несигурност, от комплекси, от страхове и казва: аз един вид съм по-добре от теб. Човек, който е сигурен в себе си, той никога няма да има нужда да властва над някой и да се опитва по такъв начин да го изкарва, че той е повече. И когато на тези деца им е дадена такава власт в детството или като тинейджери, тъй като пораснат, това нещо започва да го проектират върху другите. И когато знаем откъде идва това нещо, ние няма как да му дадем власт. В смисъл, това не е нашата война, това си е тяхната. И е много хубаво, защото знаем дали да го подхраним или да не го подхраним. Знаем как и когато изберем как да се отнасяме към това, в същото време ние избираме и как да се отнасяме към себе си. Да не водим война, която не е наша, да си слагаме много здраво границите, кой влиза в нашата среда, на кого обръщаме внимание, на кого даваме нашето внимание, нашата емоция и нашата енергия. И безпрекословно да режем хора, които примерно се опитват да ни уважат, опитват се да ни карат да се съмняваме в собствената си стойност. Тези хора нямат нашата среда. И когато ги разбираме тези нещата се случват много по-лесно. Защото, примерно, когато човек иска наистина, има нужда да се изразява. Има много какво да каже на света, има много да помогне на много хора. Но това го спира. Всъщност пак това е личностно завършенстване, да работи върху себе си, да развие емоционална интелигентност, да развие вяра, сила, но това става с времето. И тези неща могат да спрат много стойностни хора да работят това, което искат, да правят това, което искат. И сега, примерно, аз като съм минала през тези неща, ми е много лесно да ги споделя. Но преди години, примерно, да го направя за мен, това си беше направо панически страх, паническа атака. И аз го правя за тези хора, които искат да споделят, които искат да се заявяват, да се изявяват, или примерно определени хора, които дори не знаят защо събират хейт. Искам да знаете откъде идва и как да реагирате и как да направите така, че той да работи за вас, а не срещу вас.